Здрасти! Здрасти, как здрасти. Добре, а ти как си? Много добре, малко не съм спала, така че искам нещо, което съдържа кафе, кофеин, нещо от сорта. Какво може да ми предложиш? Мога да ти предложа една от нашите страхотни напитки, които дават ободряващ ефект. Това е Lemon Kick. Тя съдържа екстракт от черен зелен чай и съдържа кофеин. Ето тази напитка. Звучи супер, значи един Lemon Kick ще искам. Нещо соленичко не следе, май с малко схода нещо да обядам, че съм много гладна. Ами добре, Катя, значи аз ще приготвя сега напитката. Може да седиш, ако желаеш, и до 2-3 минути ще е готова. Марти, какво правиш отзаде? Остави надалече, малко да завазе, малко се заскочва. Болен, викаш, а? Ти ако беше болен, нямаше да се на работа. Какво приеш?